Здравейте! Ако сте кандидат-купувач, който търси да закупи ниви в град Кюстендил, останете да ви представя офертата. Предлагам 5 декара нива, 6-та категория в местност Нови Лозя, в непосредствено близост до околовръстен път, до язовир Дренов дол, бензиностанция. В района има маломерно застрояване. За повече информация и оглед на място оставям телефон за връзка с мен, Наталия Господинова от Агенция за недвижими имоти Азирус, град Кюстендил. Поздрави! Приятен, ползотворен ден за всички и до скоро!